О, моля, какво стана? О! Дами и господа, здравейте и добре дошли обратно в Phoning Home. Днес отново сме тук в нашия прекрасен кораб, който така брутално размазахме и днес, благодарение на вас, вече знаех как се използва този телепортейшън, който направихме предния епизод и днес ще отида да го изпробвам. Трябва да стигнем до някакво си място, ето там, което виждате, отсветено е с оранжево. И трябва да стигнем до именно това нещо на нашия таск. За целта трябва да се телепортнем през... Чувам някакви експлозии и работи. Това не ми хареса. Когато се чуват такива странни звуци, играта става много страшна. И между другото искам да видя дали мога да си направя някакво горелки. Не, нямам... Туранон. Фак! Не мога да се направя работи, с които да се хил на което е малко лошо. Добре, трябва ни фотоникс и митокс и може да си направим отново един чип фюз или каквото беше там и да си поправим нашия робот, тъй като сме на сравнително малко хил, 42%. И видях, ето тук има фантоникс и разни светещи гъби, които сега ще вземем. Тези неща винаги ме плащат между другото, особено когато е вечер, само гледаш нещо, пачинг, се показа пред теб и не знаеш какво трябва да очакваш. Та, къде се намираше всъщност това нещо? Аха, ето я там антената. Супер, то отново трябва да стигнем до ето там и оп, тук има корени, които към момента не са ми нужни, но трябва да стигнем до ето тази антена. Да, намираме се на това място, до... което стигнахме предния епизод и сега най-после разбрах как се използват тези портали и работите. Първото нещо, което трябва да направим е да насочим един портал ето там и бум, отваряш това нещо и сега може да цъкнем на това нещо и самият телепортейшен е малко като в играта портал. Ако влезем ето тук в този портал, се телепортираме ето тук и тук има малко кристали, които в момента ще скамазим. Тежко ще скамазим. Our chance of survival just increased by 47.8%. 47%. Добре, знаете ли какво? 3.28%. Нека направим ето така. 2.22% before the teleport. Да сейваме играта и вече нямаме нова задача. Аха, значи имаме, значи източника на самия сигнал е наблизо. Especially during these cozy nights. Да, много кози на далечна планета, непозната, с непознати звуци, да, и работи. Да, аз съм юнита с всичкия късмет. Та, между другото, там виждам още светещи неща. Това какво е? Това е пеперуда, нали? Да, пеперуда е. Окей, трябва да намеря някакъв начин да си поправя самия робот за целта. Трябва да се направя такъв... Circuit Purge, за който са ми нужни два митокса. И има ли Gabation някъде тук? Аз честно казвам не виждам Gabation, който е... Ооо, шит. Чу се нещо странно между другото, чуват се някакви звуци. Това не ми хареса. Това далеч не ми харесва, особено през нощта. Защо трябва да има такива звуци? Добре, нека скамазим ето този митокс и да направим Circuit Purge. Добре, бум. Вече сме на 92%. Найс. Да. Накъде трябва да продължа? Ето тук. Какви са тези звуци? Holy crap. Имам чуш, че играта тук ще стане 10 пъти по-страшна. Появяват се от някакви нови звуци постоянно, които са достатъчно страшни. Сами по себе си. Тук има още митокс, който няма да е зле да съберем. Постоянно се оглеждам, защото не знам какво се чуе, не знам откъде ще дойде, какво ще дойде. Всичко е непознато. Оп. This planet could easily solve all of our resource problems on... О, да, определен. Of course, first, така като гледам, имам много ресурси на тази планета. That is any explorer's jackpot, Ion. We would be famous.
Да, сигурен съм. Това със сигурност е нашия джекпот. Ха? Моля? Какво е това? Знаете какво? Преди да продължим нататък, бум, едно сейфче. Не вреди никога никому. Това от нашите корабели? What? But how? Any sign of a mobile unit? Ха? Това значи от нашите кораби? Нека се доближим, да подготвим трабата, Винкело. We should be able to communicate. Something is wrong here. Maybe the mobile unit is inside. Try finding the door override and hope it isn't broken too. Добре, нека намерим вратата. If you ask me, it is one of them oxys roaming space in search of life forms to bring back to P1. Бум. Намерихме вратата, нека влезем в този кораб. Дай ми какво има ето тук. О да, той не е снег като нашия кораб. Ха, интересно. Добре, надявам се тук вътре да няма нещо. Изглежда, че няма. That explains the silence. The communication array is broken. Fix it. Можем ли? Afterwards, we need to find the mobile unit. О да, можем, трябва ни circuit purge. За целта обаче ми са, са ми нужни фотоникси. Добре. Имаме някакви нови модули? Какво? Я? О да, имаме нови модули! Трябва ни тънкс... Туранон? Трябва ни Туранон, трябва ни кристали, имаме... О, трябва ни 5 кристала всъщност. Соларен модул, нямам никаква идея какво е това. Circuit и... Оу, шит. Добре, изглежда, че имаме доста нови неща за крафтване. Но предполагам, първо трябва да направим ето този Circuit Purge. Нека всъщност да го гледаме, преди да сме тръгнали да събираме работи. Circuit Purge ли ни трябва? Requires communication array. Аха, значи това последното нещо трябва да направим без това. Аха, значи ни трябва един соларен модул, трябва ни общо колко 8 кристала. И редица други неща. Майко ми, това ще отнеме време докато се направи. Трябва ни кристали. Друго какво ни трябва? Трябва ни фотони, трябва ни туранони. Окей. Ще събираме материали. Но нека всъщност да запаметим тази игра ето тук, на място, на това място, бум! Вече си имаме запаметена игра и е интересно всъщност къде мога да се намеря всички тези неща. Ето тук имаме малко чарковици. Това е ферон. Добре, нека си вземе този ферон да го скамазим. Тук някъде трябва да има туранон. Надявам се, наблизо, да, ето го туранона. Прекрасно. Само че къде точно е той? Предполагам ето тук долу. Аха, ето го. Супер. Та, сега. Колко от тези неща събрахме? Имаме един туранон, трябват ни фотоникси. Фотоникщите, къде сте фотоникщите, мили мои? Ето ги насам. Значи сега горе долу на ист. Та, сега няма страшни неща, по принцип. Оп! Вратата се затвори сама по се... Сама... От само себе си. Значи фотоник се трябва да е някъде ето този, за този хълм тук. Да, ето го. Супер. Но е само един. Идем заради повечко. Дарени само два или един, всъщност не знам. Трябва да намерим още. О, о, какво си ти? О, не! О, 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 о! Какво си ти? Какво си ти? Не! Това нещо... Нещото ме гони! Усещам го! Не, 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 не! Не си познало. Гадно нещо, смотано. Леле, майко. Моля го, челастър... Мога ли да го челастър с самата тръба? Добре, май изчезна. Леле, майко, това нещо ме подгони, не знае какво беше това. Но искаш да се би. Ха.
Интересно. Ако се вдигна, може да го видим някъде. Окей, това е такова, това е нормално нещо. Но се появи така от нищото буквално. Holy moly. Вау, това нещо се появи от нещо и ме изплаши толкова жестоко, не знае какво се случва. О! Тъй, тук имам малко фотоникси, които трябва да съберем и още малко ресурси, които ще са ни нужни, предполагам. Та, дано това да ми даде две, не даде ми само едно, окей. Трябва да събираме още фотоникси. Това е те игра на събиране. Постоянно се събираме някакви ресурси, които никога не са недостатъчни, но това нещо тук трябва ли ме? А не, това всъщност е желязно, ли? Супер, мога да се кича ето тук. Направя ето така сега. Найс, успя да се кича ето тук горе. Чудесно. Та! Още фотоникси. И вече е достатъчно за направата на този соларен модул, така че бум. Аха, значи с това нещо може да си до... Значи това нещо също става за енергия, супер. И сега следващото нещо, което трябва да направя с съркети, за които са ми нужни туранони, два броя. Това би трябвало да е сравнително лесно, ето тук виждам туранон на картата. На компаса. И между другото виждам... Оу! Не, не пак! Това нещо ме гони, аз ви казвам, то е... Това нещо иска да ме скамази. А това изобщо не ми харесва. О-о! Сам робот на планета, това е... Страшно. Май се махна. Дарона се е махнал. О, не! Това нещо се върна! Леле, майко, това става по-голямо и по-голямо, докато се доближава до мен! Какво си ти? Това нещо иска да ме изяде! Добре, аз бягам към кораба. Ден трети, горят ме непознати работи. Бягам към кораба. Добре, това нещо няма да спре. Please stop. Have mercy. О, не! По петите ми е. Това нещо ме докопа, имам чувство, че нещата ще загрубеят. Играта ще загрубее, което не е добре. Но вече поне ден и една идея по малко страшно, въпреки че това нещо, непознато нещо ме гони. Може да си отвориш кораб? Дистанционно няма ли? Golf 17. О, това нещо ме харгасва. Това нещо започва да ме харгасва, това не ми харесва. Нямам никаква идея какво е това. Затвори! Затвори се! Затвори се, бей! Горе от мене познати работи, това неща да се затвори. Аре! Моля. Добре, там поне има кристали. Мисля, че ми е нужен, да. Нужен ми е още един кристал, да направих и сиркети. Сега ми е нужен само още един кристал. И мисля, че сме готови да направим communication array. Това нещо махна ли се ме интересува? Надявам се да се е махнал. Нека всеки ще да направим един сейф допълнителен. Защото нямам никаква идея кога ще се върна това нещо. И... Ме взима хелт. Не е резко, но пак не взима някакъв хелт и е страшно. Скамаза е пълен, аз ви казвам. Но се надявам тези кристали да не са много далече. Трябва ми само един. Или всъщност нека ги взема всичките, ако са достатъчно близо един до друг. Би трябвало да са, по принцип. Аха, вече виждаме единия. И тук има супер много планини, между другото. Та, интересно ми е дали... Ооо...
Аха, къде са другите скамазни кристали? Аха, ето има един друг кристал. И предполагам има още ето тук някъде. Окей, дано да не ми взема хелт от ето тук. Бум. Да вземем ето този. И другия би трябвало да е някъде. Ето тук. Аха, май го видях къде е. Окей, супер. Нека го вземем. Значи това ми е лимита, аха. Добре, мога ли да си направя нещо, за да освободя малко такова? Добре, ще направим гориво. Нека си направим гориво. И да използваме този fuel cell. Бум! Ата 7 е максимума, който мога да нося, ясно. Добре, 7-7. Та между другото виждаме, ето там е онова скамазно нещо, онази кръглата клетка. Предполагам трябва да стигнем до нея рано или късно. Но за сега това ни е приоритет да създадем Communication Array, който вече може да направим. Бум! Супер! Така, нека да влезем в самия кораб. Нека да влезем в самия кораб и да оправим товато нещо. Отвори се врата. Уп. И... Не знае какво направих току-що. Вървях по въздуха. И сега може да направим ето така. Communication Array. Супер! What's your name? I can hear you, but cannot speak. And my descriptor is EU_18TR28R+65. Когато корабите се комуникират. Когато голфовете комуникират един с друг. She went looking for parts to fix my communications. I tried to stop her, but. It is the official opinion of EU_18TR289X65 that mobile units do not have gender. Anyway, Arnie was not designed for planetary environments. Aha. I lost his signal to the south. И женски, кой се казва Ани. Then a second later, she was gone. Huh. Get moving, Ion. No time to lose. This army must be saved at all cost. Добре, значи трябва да намерим, ето този робот. Find mobile unit. Окей. Нека видим на къде трябва да се запътим. Интересно, не ми дава самия таск на мапа. Мога ли използвам самия кораб по някакъв начин? Мога ли интерактувам с него? Интересно, не мога. Да, трябва да намерим робот Ани. Който нямам никаква идея къде е, но може ли да се съберем всъщност това ферон нещото и да направим онази броня. Та, трябва ми само 3 туранона и може да се направя ето тази броня хълплейтинг. Да се направя този хълплейтинг. Та, интересно ми е всъщност къде има туранон. Някъде наблизо има ли туранон? Не виждам туранон. Хе, добре, трябва да се движим на някъде и да търсим ето този робот. Оп, тук има от тези скамазните тръби. Нека ги вземем. Нещо се чува. What? Какво се чува? Ооо! Тук има нещо интересно. Thank you for looking after Arnie. She's fierce and brave. But also prone to trouble. Аха. Arnie has no gender. Please stick to protocol. The protocol of someone tasked with destroying worlds. Exploring, not destroying. Right. I forgot. You just call in. Когато роботите се карат. And they destroy the planet. Та тук горе има малко туранони. Ако има начин да се кача до тях. Оп, много завладащ. Arnie could be anywhere. We need a better overview. Аха, появи се някакъв спот на самия мап. Нека вземем това. Къде е нещата? Та, ето тук горе трябва да се качи пред мон по някакъв начин. Оп. Добре, само не искам моня скамаз горящия, въртящия се да идва, защото той е много опасен.
и взимам много хелт. Така ли е проценти? Не троши роботеринято. А не, не искаме това да става. Трябва да се кача по някакъв начин, ето тук горе. Нямам никаква идея как ще стане това. Не мога просто да прелета там, защото нямам толкова duration и ще се размажа долу. Вот, тук има някакво възвещение всъщност. Предполагам, ако оттам мога да се кача. Нека опитаме. Кво си ти? Моля? Враждебно ли си ти? Чудовище? I know that life is an irrepressible force. But my database shows no entries for life animating stone. Be careful when you encounter rocks. Be careful when you encounter rocks. Да, само че това е доста повече от камък, леле майко. And yes, I realize that was a fairly useless remark given the topography. Само това нещо ще се бие ли? Anyway. Ако се доближа до него, какво ще стане? Нека направим един бърз сейф. За да не рискаме твърде, но бум, имаме сейф. Hello, my friend, ще се биш ли, приятелю? Моля се, не ме смазвай. Оу! Леле, майко, то много се бие, аз ви казвам. Плиз, не дей! Добре. Успяхме някак си да видим покрай него. Проблем няма. О, тук има още един. Откъде се появяват и ви, бе? Оу, шит. Там среща мигат някакви неща. Кво се случва тук в момента? Да. Опасни камъни. .com. Нямам никаква идея от къде се появиха тези неща изведнъж и така. Още ли има? Още се тресе нещо. Саут? Къде е Саут? Аха, ето тук Саут. Добре, нека стигнем до Саут. Оп! Успяхме да се приземим нормално. Да, наистина там има някакви странни неща. Тук отново ли има някакви скамази? Може да съберем малко ресурси между другото. Няма да излезе да се съберем ресурси наистина. Да, тук има фри кристали, нека ги вземем. Сега някой от тези гигантски камъни скамази да не дойде. Тогава ще стане малко лошо. Но може да вземем ето тези приятели. Кристали. И също малко Туранон няма да е излишен, за да си направим тази броня. Тъй като тя към момента ни е нужна. Особено ако ще има такива гигантски 50 метрови камени човеци. Къде трябва да е Туранона? Ето го Туранона. Супер. Има ли някъде още Туранон? Ето го. Бум. И имаме точно 3 Туранон, мисля, че толкова... А не, всъщност имаме 2, трябва ни още малко... Не! Не, само дойдох да кажа здравей, дей да бъдеш груб. Леле. Ясно какво е хвърляло камъни по нашия кораб. Над нашия кораб по-точно, малко по-рано. Майко ми, те са грамадни. Тук някъде трябва да има Туранон, плес. Туранони. О, Туранони. Значи на Саут, ето там има някакви странни неща, ясно. Добре, от тук мога ли да слязна надолу всъщност? Нека не слизаме точно там. Видях още Туранон. Идеята ми сега е да се направя само тази броня и тръгваме да видим какви са онези работи там, които се подмятат наляво надясно. Там има малко цветя и разни странни работи, но тук има Туранон, който е важен. Добре, може да направим такова нещо, така че бум. Your damage resistance has increased. Супер. Вече имаме броня. I just noticed that the planet is not. Aha, активира се автоматично. Magnetic poles, but almost orthogonal to them. A planet is supposed to be a huge magnet. But the way this planet behaves.
This planet's geomagnetic field should not exist. По принцип да. I do not get it. The magnetic field of a planet cannot operate this way. A few degrees of deviation from the rotational axis could be explained. 15 degrees, maybe 20 degrees. But no simulation I have run allows the magnetic field to deviate 90 degrees from the axis of rotation. Ха, интересно. Добре, нека вземем от този кристал. There is only one explanation. This planet defies the laws of physics as we know them. And whatever that means, it is not good news. Ха. Добре. Определено има нещо различно. Да, виждам, смисъл, това не е нормална планета, когато има някакви магнитни работи, които летят някакви парчета лава, парчета скамаси, гигантски 50-метрови камени човеци, които мятат работи по пустители на тази планета, да. Тогава знаем, че планетата не е нормална. Но тук има малко тръбици. Да, между другото, направихме бая прогрес. И нека си направим едно такова нещо, всъщност няколко. Ха, не можем няколко. Значи да направим оръжие. Как... О! Ето го, оръжието. Та трябва ни circuit. Ооо, имаме нови неща. О, Photon Fuels, имаме Attractor и Nanos, някакви работи, които аз не знам какви са. Ферон и Туранон. Това са нещата, които ни трябва да направим едно от нещата. Добре, имаме Nanos. Трябва да намерим малко повече материали. Трябва ни Туранон спешно. Но всъщност, нека да дойдем до ето тази оранжева точка. Тя би трябвало да е сравнително наблизо. Имаме броня и за всеки случай ще направим ето така. И оттухлидват странните сигнали от ето това нещо като дърво отпред. Предполагам оттам идват. Хм. Нека видим. We know some galactic trees feed from soil, some from animals. Some walk around, and some are conscious. Huh? This one is not in my database. Nor do we know of trees that use light as leaves, like the ones... Да, смисъл... Съветещо дърво, ага. The southern trees bear strange fruits. Добре? Та, може ли събера нещо от това дърво? Ми първата мисъл... Първата мисъл е да скамазим това дърво за материал. Но изглежда, че няма какво да вземем от тези тук. Добре, нека продължим напред. Усещам теродактил. Не усещам магнетно поле, усещам теродактил. Портал. These service units do not come with a thruster. Feed from soil, some from animals. Some walk around, and some are conscious. Това е... This one is not in my database. The fuck? Това дърво ли? Светещо дърво? Я среща има още светещи дървета. What? The southern trees bear strange fruits. Добре, това е найс. Между другото, в момента търся разни работи за оръжие. Ха, нека се доближим до това дърво със светещите неща. И... Всъщност нашия триъгълник ни води на там. Това е оранжевото нещо на самия компас. There seems to be a portal up on this rock. That is probably a unit went missing. Аха, да, предполагам, че имаме нещо тук. Но проблема е, че имаме гигантски теродактил отгоре. How did it even get up there? Unfortunately, this beast is protecting its nest. Try to chase it away, then see where that unit went. Добре, смисъл, как да го прогоня? Как да прогоня гигантски теродактил? Оп, тай има феронещ. Не феронещ, ами от тези тунони. Окей, този път ще използвам малко по-различен подход. Ох!
Не! Това не ми харесва, това не ми харесва, този гигантски скамаз не трябва да ми прави нищо. Аз искам само да се събера малко. Само едно турано не се махам, обещавам ти. Не искам да ти скамазя планетата твърде много, искам просто да се махна от нея. Окей, супер. О, явно не ми обръща внимание, чудесно. Та, имам си два туранона и ни трябва един ферон, който няма никаква идея откъде да намеря. И мисля, че няма. Не би трябвало да има такова нещо. Мисля, че няма. Аха, това нещо избяга, теродактила избяга. О! Не, връща се на място си. Добре, не ми е ясно откъде трябва да взема това. Това чудо, което ми е нужно. Трябва да отида точно там на място на самия теродактил. Това е интересно. Добре. Трябва да отида на място на самия теродактил и целта първо, за да го проголя, ми трябва ферон да направя това нещо и после да направя ето този фотон пулс. Предпом с него ще успея да го прогоня. Нямам никаква идея. Но дами и господа, това ще бъде всичко от днешния епизод на Falling Home. Надявам се той да ви е харесал. Ако така знаете какво направите, преплеснете лайк бутона, абонирайте се. Оставете по един лайк, знаете колко много ми помага това. Също така не забравяйте да се абонирате и с вас. Ще се видим следващия път. Чао!